Здравейте! Значи, миналото видео беше на английски, но това е на български. Така ми е по-лесно, но направих едно за тези, които не знаят български, за които ще ми е по-лесно на английски. Но ще направя едно на български, за да може тези, които гледат от България, да им е по-лесно да разберат. Yes. Айде пак почна на английски. Нищо. Тук имаме пудинг с ванилия. Вече почвам да се обърквам на английски, на български, да. Значи днес ще отваряме Stray Kids неща, които си поръчах вчера, мисля, че. Или преди 1-2 дена, не помня точно колко бяха. Значи е било преди 2-3 дена, защото вчера си ги взех от офиса. И днес ще ги отваряме. Значи тази турбичка много ми харесва, понеже не то пишеше, че може да го опакуват като подарък и аз написах да го опакуват, нали? Защото така ще е по-хубаво. И сега ще го отворя. Първо да покажа Reebit. Аз казвам, че му е брат, но да, аз така си казвам. Не знам. Обаче аз трябва да го къпа, малко се е нацапал. Сега отваряме турбичката. Между другото, тук е радиото, ама не ми се изключва и после, понеже аз тук сега съм с баба и тя може да ми се кара, че съм го изключила, така че да. Ето да ни пречи много. Значи първото нещо е ключодържател на Reno. Тук има една снимка на Stray Kids и отзад има още една. Може би... Не, и двете са хубави. Не знам. Така, следващото нещо са фотокартички на Stray Kids. Тук е с цялата група. Ох! Пак много се размазва, просто не знам защо така става. Моята камера ги нещо не става или аз не знам. Ето това е на Stray Kids. Не мога да се занимавам, наистина. Така, следващата е... Винаги се нещо ще пада. Аз съм като Хан. Например, той пие нещо и после пада. Това, което пие. Самата бутилка пада. Така, иска да кажа, че имам фотокартичка на Hyunjin, но то падна. Пак трябва да пада. Ето на Hyunjin фотокартичка. Така, следващото нещо. Аз, между другото, трябва да направя и клип, където показвам албума на Stray Kids, който имам, блузите и аз няколко... Имам доста фотокартички, ще трябва и тях да направя видео, където ги отварям и ги показвам. Но не знам кога ще е точно това, защото хода на училище, имаме много тестове, трябва да учиме и плюс това съм в 7 клас и... да. Ще има матури и ще са доста трудни, поне по математика. Но аз по български съм добре, но по математика не. Много ми е трудно сега с еднаквите триъгълници, ми е доста трудно, но се надявам вече втория срок да ми е малко по-лесно. Така, Чанбин. Аз си му казвам прасето, защото нали все пак в Съказо му е прасе. Това не е обида. Така, Бангчан. Втория ми байас. Защото той е доста добър и затова ми е втория байас. И да. И доста подкрепя другите от групата. Доста им помага и на Стей също. И да. Хан преди ми беше байас, но вече не, вече може би ми е байас екари, аз не знам. Сеймин. Байаса на моята най-добра приятелка е Сеймин. И да. Може би като разбере, че имам фотокартичка на Сеймин, веднага ще иска да я дам, обаче не. И аз искам, защото
Тя един път ми даде една фотокартичка на Сегмин, обаче тя нещо много се смачка и затова тази ще си запаза. На обая сами. Между другото, аз сега имам един